За чудото на езика. Слово за деня на българската просвета и култура. За мен няма съмнение, че това е най-хубавия български празник. Защото честваме нещо толкова крехко, ръкотворно и неракотворно, като буквите и езика. Това не е празник на оръжието, на някоя славна победа или поражение. Няма батални сцени, предателства и реки от кръв, с каквито е пълна човешката история. Щастливи сме, че имаме един ден, в който честваме светлото и всекидневно чудо на езика. Да, това е всекидневен празник, колкото и парадоксално да звучи. Всеки ден, докато говорим, ние сме в невидимата работилница на езика и извършваме една невидима работа по него. Може би, ако си го припомняме по-често, ще имаме повече респект. Защото в тази работилница са били първо майстори Свети Свети Кирил и Методий, Климент Охрицки, Константин Преславски, Паиси и Софрони, Ботев и Яворов, Вазов. Ние сме само смирени чираци там. Да не го забравяме. Най-трайното нещо по нашите земи ще се окажат буквите. Помислете си какво друго е останало от 9 век насам, което продължава и днес – Падали са царства и крепости, села и манастири са ставали на пепел, империи са идвали и са си отивали по тези кръстопътни места. Колко пъти сме били разделени в раздори и несъгласие? Някой беше казал, че завижда на французите, които толкова дълго са строили Нотърдам. Това значи, че са били на едно мнение цели 2-3 века. Та ние, дето иначе трудно сме на едно мнение няколко поредни години. Цели 12 века пазим тези 30 на букви. Пренасяме ги от възраждането на сам и ги празнуваме. Не е ли това чудо? Езикът, културата и литературата в частност са онова невидимо лепило, което ни държи заедно. Без тях щяхме да сме просто шепа хора под празно небе, както би казал Яворов. За чудото на езика и четенето ми се ще да кажа няколко думи днес. За това, какво може да направи литературата във време на криза. Може прости неща. Най-напред да ни даде език за самата криза. Да можем да изговорим. Никоя криза не е по-страшна от неизречената. Второ. Да бъде альтернативен източник на енергия и на смисъл. Защото тази криза тук и по света отдавна не е само економическа. Тя е и културна, екзистенциална, криза на усещането за бъдеще. Нека ми простят политиците и економистите, но ми се струва, че литературата все още знае повече за човека. И ако финансистите четяха книги, кризите ни наистина щяха да са различни. Какво още може литературата? Нищо и всичко. Да отиши. Мисля, че литературата все повече ще се връща към тази си позабравена роля да застане на страната на губещите, да добави още живот към и без това обидно малкото време, което ни е отпуснато. Моето тяло е ограничено, както във времето, така и в пространството, но литературата ме снабдява с животите на всичко, за което чета. Какво още? Да създава вкус. Това никак не е за подценяване, не е просто естетика. Човекът с вкус по-трудно се поддава на ефтина пропаганда – Развива съпротива срещу бездарието. А това вече е политически акт. Дами и господа, деца, сигурен съм, че всеки свързва този празник най-напред с детството си. Като кажем 24 май, ние се виждаме като деца. Така или иначе, пред езика винаги сме деца. Можем да си спомним удоволствието от първата изписана дума и от първата книга, която сме държали в ръце. Най-хубавото, което можем да направим сега, е да предадем чудото на четенето на нашите деца. Нека гледат родителите си, четящи. Нека те самите държат в ръцете си книга, да имат памет, че са държали книга. Защото и тази памет може да изчезне. Към учениците, защото техен е този празник най-вече. Нека сега родителите се разсеят малко и не ни слушат. Млади приятели. Четенето не е измислено само заради изпитите. Ще го кажа по-тихо. Книгите помагат, когато си влюбен. Защото влюбването е онемяване и търсене на нов език, на други, специални думи. То е непрекъснато да съчиняваш другия. В този смисъл всички сме съчинители и писатели поне два пъти в живота си. Като деца и като влюбени. Дами и господа, ние всички сме наематили на езика, на неговия дом. Даден ни е за кратко, за един човешки живот. Начина по който живеем в дома на езика си не е по-различен от начина по който живеем в истинските си домове, тук и сега. Свързани са повече, отколкото подозираме. Езикът е част от всекидневната ни култура на живеене. Ние сме направени от това, което изричаме. Първо се учим на буквите да четем книги, а после книгите ни учат да четем всичко останало и себе си най-първо. Позволете ми да завърша тази наивна възхвала на четенето с една история. През май 1651 г. в Свети град Рим излиза първата печатна книга на новобългарски язик, Абагар на Филип Станиславов отпечатан на пет големи листа от италианска тънка и груба хартия, това е едновременно книга и амулет за защита и изцеление. А в послесловието и Филип Станиславов пише, че тази книга се харизва на българския народ да се носи на место свети мощи. Светите мощи на езика. Три века по-късно, когато през 1944 45 година дядо ми трябвало да си бие нейде и с унгарските блата, винаги си носел в джоба на шинела едно писмо от къщи с първите криво написани думи на баща ми. Вярваше, че благодарение на този амулет оцелял през всички битки. Дори да сме най-големите скептици и ироници, докато пишем и четем без да си даваме сметка, упражняваме чудото на езика, на този език и на тези букви. Дами и господа, честит език, честити букви, честито чудо на езика. 24 май 2013 София Народна библиотека